ми, честит рожден ден! Да имаш много щастици в живота! Обичам те! Гордея се, че си моя мама! И да слушаш тати, защото много те обича! Чао! Освен моите пожелания, има и много други хора, които искат да ти кажат нещо. Да видим какво имат да ти пожелаят. Честит рожден ден, Гале! Бесито, искам да започна с пожеланията. Гале, искам да си жива и здрава и Янис много да ти слуша. Точно така, не само Янис, Гале. Като влезеш в фитнеса, тъй като там се запознахме, да не се озърташ, а да тренираш. С много хъс, положителни хора и много любовни удоволствия. Аз искам да ти пожелая най-вече да си много здрава, много все така да бъдеш положителна. Най-вече. И Златка да продължи. И от мен много здраве, много семейно щастие и много верни приятели. И ташим, Гале, тъй като имаш най-любящия и мил съпруг на света, ти пожелаваме да те заведе на най-екзотичните места в света. И ние да сме там! Обичаме те! Ден е много специалният за мен човек. Гале, букет от нежни думи ти дарявам. Години смях, радост и щастие ти пожелавам. Живот изпълнен с вълшебства и знания и безкрайна любов. Обичам те много, моя приятелко. Гали, честит рожден ден! Точно в момента нищо не мога да се сетя, да ти пожелая, но бъди щастлива, обичай и бъди обичана както до сега от всички нас. Господ ни събра и само Господ може да ни раздели. Обичаме те, много те обичаме, безкрайно много те обичаме. Пожелавам ти да си жива и здрава, всички ти ми мечти да се сбъднат, защото много скоро ще се сбъднат. Какво да ти пожелая друго? По-малко да слушаш мъжа си, да се обичате много. Пожелавам ви го от все сърце, всичко останало ще не се прибави. Тук съм, молите са. Уважаема Галина, днес сме се събрали специално в твоя чест, за да отбележим един прекрасен момент в твоя рожден ден. Пожелаваме ти здраве, любов, да си винаги толкова штура, да си винаги толкова перфектна, упорита, устата, с въображение, красива, неповторима, даряваща любов и получаваща много. И прекрасните ми с твоя съпруг да не свършват никога. Да получаваш безкрайно много изненади и най-вече да си здрава, разбира се. И така, 3-4. Честит рожден ден! Радулска, ти си главната и най-значима расова котка на нашия малък градец. Желаем ти да се здрава, обичана, ценена, удовлетворена и въпреки годините да си останеш все така малката Галя. Happy birthday to you, happy birthday to you. На здраве! Галя, пожелаваме те здраве, защото то е най-важното нещо в живота, най-безценно. Пожелаваме ти също много любов, така както правиш всичко за себе си, за нас, за всички, със страшно много любов. Тези неща с младежкия дух, който носиш, искам да запазиш през следващата година. Всички покрай теб да са живи и здрави, за да може до година да ти пожелаем пак нови и интересни неща. Запази усмивката на лицето си. Галя, здравей! Честит рожден ден най-напред и да знай, че те обичам. И ти си една от най-близките ми приятели, които съм имал. И в най-трудните моменти си ми помагала, за което много съм ти благодарен. Друго, да си най-щастливият човек, поне на Балканския полуостров. Айде, да не е в целия свят, на Балканския полуостров. Ти си най-хубавата на Балканския полуостров. Друго, най-важно, жива и здрава. От това по-важно, здраве да има, другото е лесно. Това е. Щастлив рожден ден. Галя, честит рожден ден
и искам никога да не загубиш чувството си за хумор и много те обичаме. Χρόνια πολλά, Γκάλι μου, ό,τι επιτιμείς. Φιλάκια πολλά. Happy birthday! Srećan ti rođendan, Gali, sve najlepše. Честит рожден ден, Гали. Обичаме те, Васька, Мария, Илияс. Χρόνια πολλά, Гали. Здрасти, Гали. Честит рожден ден. Пожелавам ти здраве, късмет и семейно щастие. Прати моите поздрави на всички в Нова Загора, които го заслужават. Честито пак. Чао! Здравейте, другари! Намираме се в едно свидно за нас място с моята съратница. Това е резиденцията на другаря Тодор Живков, намираща се на местността Арбанаси. С това слово искам да благодаря най-вече на млекаревската селищна система, постигнатите резултати от зърнодобив и млеконадой на едър рогат добитък през миналата петилетка. Най-вече искам да благодаря на другарката Галя Радулска, видната мома на това красиво и китно млекаревско село. Герой на социалистическия труд. Гали, да си ми жива и здрава, да постигнеш много по-добри резултати през следващата петилетка. Честит рожден ден, обичаме те много. Пряко от старата столица на България за младата принцеса на Млекарево сърдечни поздрави по случай рождения ти ден. Жива, здрава, щастлива и много обичана жена, съпруга и майка. Целувки! Здравейте и от нас, всички! Честит рожден ден, Галя! От цялото ни семейство ти пожелаваме да бъдеш преди всичко здрава, много спокойствие и хармония в семейството и цялата любов на двамата ти най-скъпи мъже. Предполагам, че това има най-голямо значение за теб. А иначе хубаво е да си на 25, особено като изглеждаш на 18. От нас целувки! Да честитите рождения ден на 3-4. Честит рожден ден! Мило Гале! Да си жива, здрава, права и корава. Колкото на небето звездичките, толкова в джобето паричките. Мила четке, добре дошла в клуба. Да видиш, че не боли и не като на предните. Най-сърдечно ти пожелавам да си все така щастлива, да си обичана от всички най-любими около теб човешки и нечовешки същества. Знам, че много държиш на нечовешките, така че затова ти пожелавам да изпиташ и тяхната обич, както и на човеците около тебе. Чувакова вижте. Мило Гали, пожелавам ти честит рожден ден. Пожелавам ти много здраве, много щастие, сбъдване на всичките ти мечти, това, което желаеш да ти се сбъдне. Нека този ден ти носи доброта в душата, любов в сърцето и усмивка по лицето. Тати? Гале, честит рожден ден! Бъди жива и здрава, за радост на семейството, за радост на всички. Алелуя! Айде! Много целувки и всички много те обичаме. Много те обичаме, много целувки, весело изкарване на рождения си ден. Здравей, Гали! Честит рожден ден! И от мене! Пожелаваме ти да си жива, да си здрава, все така лъчезарна, да не остаряваш бързо и приеми нашите поздрави от един татко шампион за една мама, която вече е получила купата за най-добра майка.
Пожелаваме ти усмивката и любовта да те съпътстват през целия ти живот. И успехи като тая купа в живота. Само успехи, купи в живота. Чао! Весело изкарване! Чао! Честит рожден ден, мами! Днес е твоят рожден ден и нашият празник. Като всички родители по света, мама ти пожелава най-важното от живота. Да бъдеш здрава. Искам само нещо да ти помоля. Да бъдеш малко по-спокойна. Да не се мъкваш толкова дълбоко в нещата на живота. Да гледаш вече малко по-повърхностно, за да бъдеш винаги здрава. Аз зная твоята голяма мечта. Тя е да видиш Михали пораснал, образован и успял в живота. Още нещо искам да ви пожелая на вас двамата, на теб и Яни, да се сбъдне вашата обща мечта. И другото ми пожелание е да посрещнете празника щастливо, весело, а ние тук ще ви чакаме. Чао до петък! Чакаме ви с татко ти и Михали. Гали, и от татко честит рожден ден. Майка ти беше много изчерпателна и просто не остава на мен думи, с които да ти пожелая същите неща, които тя ти пожела. И най-вече това, което почти накрая каза, бъди по-равновесена малко, без избързвания. Това е, може би, наша обща черта. Бъди щастлива и здрава, всичко най-хубаво, което може да има един човек, нека го имаш ти. Тя го има. Бъди щастлива. Рожден ден, Галина! Пожелавам ти да си здрава, щастлива и само хубави моменти от тук нататък. Поздрави от мен, от Веля Старши, от Бургас, морето и неговите трудови хора. Весел празник! Честит рожден ден! Много неща искам да ти кажа, но най-важното е това, че сме приятелки след толкова много години. Което започна, когато ти беше младо девойче и може би интереса ни към художественото изкуство, към картините, много общи неща имаме, въпреки че разликата ни в възрастта е голяма. Винаги съм те смятала за добра приятелка, можела съм да споделя много неща, всички неща с теб. Аз мисля, че и ти можеш да споделяш с мен. Били сме заедно, веселили сме се, говорили сме постоянно много и дори когато сме мълчали, пак ми е било приятно. Ти заемаш особено специално място в моето сърце. Дали се виждаме рядко, често, няма значение. Или често, няма значение. Все едно, че не сме се разделяли. Желая ти от цялото си сърце да бъдеш здрава, усмихната, щастлива, много късмет. Ти пожелавам и много радости от тук нататък. Обичам те. Ето ме и мене. Честит рожден ден, Писанко. Не останаха много неща да кажа след толкова много пожелания хора. Искам само да благодаря на Господ, че ни пази здраве. И благодаря и на тебе, че решуваш моя живот с най-хубавите светове. Обичам те. И да обичаш и Михали, защото той много те обича.